Вече е доставена планиращата система към линейния ускорител и са започнати монтажните дейности на апарата. Той е от най-висок клас и единственият в Северна България. Съоръжението произвежда радиация за унищожаване на туморни образования в човешкото тяло. То е толкова прецизно, че лечението с него няма да засяга околните тъкани и клетки, а само раковите. Има си специален, нарича се мултилив колиматор. Това е многолистно устройство, което оформя много точно и пак е свързано с самата компютърна система. Много точно се оформя полето, през което влиза лъчението. И при цялото движение на апарата около тялото на пациента, той постоянно си променя слоевете листи, колко вкарва пред полето, за да ограничи или да разшири обема, спрямо обема на тумора. Следващия транш на апаратура в онкодиспансера ще е на скенер, а също и на нов компютърен томограф. След като бъде монтиран линейният ускорител, предстои да се изпробват техническите му параметри. Ще има и специално обучение на персонала. Очаква се през март ускорителят да бъде пуснат в експлоатация.